Така, това е втората част, защото Bandicam не искам да го купувам и правят лимит от 10 минути. Колко време ще зарежда? Ще паузирам! Хора, това си е пълна лъжа. Вижте. Ето. Ето ще пусна някакъв газ. Видите, че няма никакви проблеми. Промени по текстурите. Пусна зомби. Дори това... Върви с 30 фокуса. Нормалния ми върви с 40. И то понеже го няма в фокалния диск. Вижте тук в диска, в който сте му съхранили Майнкрафт. И ще ви излязат някои глупости. What? Така. Така. Тия работи ги трите. Така. Аре, прекрати са по-бързо. Бе, как не се подкръсти в това? Те ще ги сте. Така. И това го изтривате. Виждате, не можете, защото е от Steam. Това вече си е друго нещо. Така и тия съм ги изтрил. Сега да преминем към истинския Майнкрафт. Ето го сетъпа. Той поне си е по-реалистичен. What? Добре.
това поне си истинския Майнкрафт. Ето, ще ви се ланчне. Спирате висит продукт по вебсайта, защото не си заслужава за него. Само ви отваря интернет да ви зарежда по-бавно. Апдейтинг ленчера да ви се апдейтнат новите версии. Така да се влизаме с нашето име. Чук 0127 Лат, защото съм на капса. И това защо ми е така бъгнато? Няма да спускам само модовете. 1.8.3. Ако чувате нещо, това отвън правят на съседите. Изглежда, че пуснаха някаква дрелка и я спряха странно. И тук ми са сървърите, които играя. Ако искате да играете с мене, тия всички сървъри, без премиум сървърите, тия всички, които са премиум, няма още да ги играя, защото нямам премиум акаунт. Когато имам, ще съобщя. И нали, това беше всичко от мен. Чао. Също да не забравям да харесате видеото, да се абонирате, защото в този хубавичък сървър, ето в този хубавичък сървър, изчакайте да се логна. Ето в този хубавичък сървър ще направя другия път ревю. За сега ще вляза в LARP YouTuber, LARP YouTuber, да видите какви хубави работи ми дават това нещо. Дава ми да инвисвам, ецето не знам какво е. Да ми фиксне всичко. Хат май да ми сложише шапка. Ниър. Топа е много хубав. Хила и фи да ще им са полезни. Дадат ми color chat. Crafting table. Workbench, което е също като crafting table. И fly, който ми е любим. И вижте само кит ютубъра. Фулка. Мече направо като коснеш някаква мира. Лежендарки и диамантите. А пък вижте другите. Примерно тия, които се закупуват, са някои по-слаби, като Титана е по-силен. Да, той е с Unbreaking тройка, пък ние сме с Unbreaking единичка. Така, къде беше Ultimate беше по-силен? Да, 4. Guardian е по-слаб. Ще видите защо, само да го намеря. Hero май беше. Да, Hero е най-слабия ранг. Гледайте, просто Sword едва докосва. Ние просто ще го скъсаме и се плаща 4 лева и 80 стинки за този ранг, който и аз мога да си енчантна армора по-хубав. Ако някой иска да играе в този сервер, IP ще сложа в описанието. Ще направя ревю, ако някой иска, ще си напиша и скайпа, за да играете с мене, защото искам поне някой да ме приюти, понеже не че аз нямам хоум, ето вижте, хоум Б. Ако някой ми помогне да превземем някой хоум, защото аз имах един хоум, но някакви тапанари ми го превзеха, но за късмет тя ги махнах. Той е сегашния ми хоум. Вижте, тук върви без лак. Ето тук има един, този хоум са ми го превзели гаднярите, а пък и това всичко сам съм си го направил. И това беше всичко.